Пламене, пред топката. Пламене, назад дай. Браво. Айде, Викторе, змия. Пламене, не се пази. Браво. По гърбъци. Пламене, пред топката. Браво. Викторе, чакаме топката, ние чакаме. Харе по-силно. Пламене. Викторе, към вратата! Ами добре, деца, що вкарвате там, където има най-много жълти, там я подаваме. Пламене, защо където има най-много жълти, там я подаваме? Пламене, където има най-много жълти, там я подаваме? Петя, що ти да се пазя ради блокове? Може да обедеш напред. Пламене, прибирай! Браво, браво, по-смело, и се пази. Ай, пас! Браво, Викторе. Пламене, добре ли си? Ами бягай като не е. Играй, играй, играй. Кристай. Митко, дай ширина, Митко. Напред. Да, Пламене, ела. Висене, ляв на колата. Бързо. Пламене, ела. Добре, ще ти кажеш, изморен съм. Нали? Браво, Захаре. Кристиане, най по-смело. Любита, чакай, Кристиане, Локчикаме, какво правиш там? Тръгва, Кристиан! Чето, защо ми давате? Само ерте на тази топка да стрелваме. Дай, Кристиан! Петя! Браво, Петя! Браво, ние подавате безцелно. Грита не е често си, не искам това нещо, сърцаме. Паца, стае! Да. Браво, Захаря. Дай по-бързо шути. Тя е гърбът и пак. Голей го! Оре, сега си шопна ръцете. Аре, тръгвай, Петя, сам до края. Добре, супер, това е пасо, браво. Тя не гърбът ти. Дай, къде си? Чел, айде, чел! Айде, там. Трябва да се стоя на тази топка. Митко, ела сам, Митко. Ето пак от тебе, бързо, върши. Криста, престърце. Горе, се спогад, горе. Кио! Горе! Кой е пацо? Митко, ела към мене, бе! Че? Айде го, сам Петя! Пак! Айде! Браво, Станислав. Горе, горе! Викторе, ела към топката. Ама ви двамата не помагате с нищо. За това да се сем топката. Половина и стих там. Защо не има движение? Лапка. Айде, ви са. Айде, горе! Ви, взимай бързо. Бързо! Христо, удар. Виктор, отивай. Виктор, гърбъти. Браво. Нищо, браво. Митко, ела до Пацо. Почва да викам. Браво, Кристиане. Митко! Разиграй се. Браво, браво, по-смело, Викторе, браво. Кристиане, прибирай. Митко, пред топката. Не, Митко, ми... Виктор. Айде пак. Към него! Айде сега, Стъпи. Айде сега! Миро, стай. Връщай. Дай, идеме. Митко, ела сам. Топ, смяна. Митко, излезе. Миро, отгори, бе. Долу се. Де са пред Викторе? Викторе, ето го празното. Взема решение. Браво. Кой с двамата? Спокойно, Маца, спокойно. Игрове!
Браво! Мой лека е. Спокойно, вади, играем. Айде сега. Правим, бе. Паце. Айде, бе! Иляна, къде трябва да може да бе при тях не вратари? Пред вратаря. Удар. Пасти. Пас! Удар, Иляна! Браво, пас. Добре. Супер, Петро. Ставай, Иляна, връщай вече. Играй. Пред топката. Браво, трети си, смело, смело. Добре, закъсняваш. Петро, тръгвай. Кристияне, ти си да ходаме, Кристияне! Браво! Сам се изиграй се! Браво, спокойно, спокойно! Браво, Викторе, браво! Крис, сега влезна, бе! И ти сте ходом! Викторе, ела спини. Браво, Дин, се! Нападател! Браво, Викторе, браво! Браво, супер! Давай. Играй. Горе тъча. Горе тъча. Денис! Вина, тръгвай. Айде, бе! Денис, видим дясно, миро да не напада. Паце! Тато да към това. Ела сега, Паце, браво! Яри, Миро иская! Идва Миро, поема я! Айде, вземи! Нищо! Айде, вземи! Паце, пасе малко ще да уведяваме. Двама сини на жълти. Правите по-трудно да го правите, с моя студия да го направите. Сам си. Сега, Добре, казвам ти, че стана, сто бързо, стане. бързо мислете. Тяне, не на входо! Не се стряскай! Ля, къде? Иляна, как е оттам? Иляна! Да! Синьо! Връщай къс. Айде, Тео, влезна! Айде, малко. Тео, ляво отивай! Ето Миро потъчва. Вижте гърбачи. Потъчва, бе, това да стане. Потъчва, дай направим към Миро. Миро, стартираш потъчва. Дай ма. Едно вътре може. Браво! Браво, това е друго. Тео, дай ширина. Миро да падател. Браво, Тео! Браво, Денис! Тео, по-смело към топ. Денис! Браво, това е друго. Тео, по-смело към топката. Денис, влезе вътре! Еже, чакаш там. Тео, ние нагласяме. Внимавай. Нищо, давай. Ето го бе. Завършвай. Тео, нима не свободно пространство. Дай по местата. Миро отива. Миро, Тео, човека си за кърба. Миро, Аре, къси. свай ръце. Миро, на Изко гърба. Миро, към него. Спокойно. Горе потъча. Изко вътре. Тео, между него и въртата. Тео. Айде, Тео. По-спело. Тео, топката, Тео. Захаря в топката. Или искаш да почнеш? И ще влезеш сега с 2 минути. То свършва 3 минути. Йоан сам. Така, Тео гърба, браво! Браво! Тео, там трябва да поемеш място. Играй. Дигни главата, пак и лъжиш всичките. Напред играе. Смело! Супер! Смело бъде. Пацо скъси! Браво, Станиславе! Давай, Петро. Пацо скъси дистанцията да го няма то удар към нас. Дей, хайде! Какво правиш, Денис? Денис! Миро, тръгни! Миро! Идва! Браво, спокойно! Пас! Браво! Пацо, браво! Преземай пространство! Браво, Пацо! Играй! Играй. Бело! Играй, бе. Браво! Пацо, браво, момче! Браво, Станиславе! Миро, браво и на тебе! Ела по сини! Миро, ела! Взема падател!
Бирай лапите ми, браво. Тео, по-смело. Денис, към тяхната врата, търси пространство. Нати, няма движение. Как да ти я подарим? То всеки път да вкараме там, където са трима жълти, един син и ние подаваме точно където са. Не си стоиш на място, топката не може да стигне тебе. Дели тяхна е. Тео, тяхна е. Стиги сега! Тео, смело. Айде, Нати. Тео, къде е човека? Ами, какво правиш тогава там? Дай му на късно напред. Айде тръгни! Спокойно, напред, спокойно, спокойно. Нищо, браво, браво. Тео, дай ширина. Тео, къде бе? Ама ела към него. Дай ме скър. Браво, по-смел бъди. По-смел, супер. Бързо пред топката, Денис. Браво. А няма да ти казвам. Паце да го виждаш. Тео, смел. Браво, Нати. Смело! Браво! Абе, стига бе, тя прази на ръката, само една с очи. Нищо. Браво, Тео, супер го изгра. Тео, бе. Нати, само ръката ми. Смело! Иди жена, виж какво да правиш. Нати, само дигни главата и се превъртаря. Тио, къде е топката, бе, моето момче? Бързо! Бе, Крисе! Ето! Тио! Играят правилно, дай на Крисе! Горе! Играят правилно, дай на Крисе там! Не ме интересува, че много. Добре, не се разкарвай. Матео, колко се разкарваш?